Народният съвет или парламентът на Сирия подкрепи решение, заклеймяващо като геноцид масовите убийства на арменци от Османската империя по време на Първата световна война. Сирийските депутати са приели решението единодушно, съобщава Сирийската държавна новинарска агенция САНА. Те изразиха симпатия към арменския народ и признаха това, което нарекоха систематично етническо прочистване и клане на арменци, сирийци и асирийци от Османската империя, като призоваха международната общност също да осъди геноцида. Налице е научен консенсус сред историците. Около 1,5 милиона арменци са били избити, а много повече са депортирани от Османската империя, като това според мнозина учени представлява геноцид. До сега 32 страни официално са признали геноцида над арменците. Турция признава, че масови убийства са били извършвани по време на Първата световна война и през следващите години, но оспорва броя на убитите и отхвърля термина геноцид. Резолюцията беше приета в момент, когато сирийски и турски правителствени сили се озоваха в сблъсък в сирийската провинция Идлиб. Последната територия е извън контрола на сирийския президент Башар Асад, по-настоящем контролирана от терористи. Сирия обвини Турция, че подкрепя и въоръжава терористите в Идлиб и осъди военното и присъствие в провинцията като незаконно.